Виждам, че отивате да гласувате. Ще кажете ли две думи? Ще кажа. Първо кажете какво ви е настроението. Чудесно настроение. Да гласувам за Путин. Това е... Не, ние не се интересуваме за кого ще гласувате. Ние искаме да знаем какво чувствате. Ами как? Избираме си власт, с която трябва да живеем. С какво се занимавате? Аз вече съм пенсионерка. Бях главен икономист. А как мислите, днес пенсионери повече ли ще дойдат или пък млади хора? Мисля, че пенсионери. Защо? Защото ние сме живели повече и знаем какво искаме, какви пенсии трябва да имаме. А младеща, те още не могат да осмислят всичко. Доволна ли сте към днешна дата? Да, доволна съм. Пенсията ми стига. Днес се провеждат президентски избори в Русия. Кажете какъв трябва да бъде президентът според вас? Самоуверен, честен, порядъчен. Да се грижи за народа си, аз така мисля. А очаквате ли днес да дойдат много хора на изборите? Да, мисля, че ще са повече от 90%. Хората идват. Кажете за българските зрители, всичко спокойно ли е в изборния ден, в Русия и в Москва в частност? Да, всичко е наред. В Русия всичко е спокойно. Атмосферата е много тържествена. Това са избори, все пак си избираме президент. Така че всичко е наред. Спокойно. Благодаря ви. Няма за какво.